кой път да поема от тук? Попита Алиса. Зависи къде искаш да стигнеш, отговори усмихващият се котарак. Няма значение, отвърна Алиса. Тогава няма значение и кой път ще поемеш, усмихна се загадъчно котаракът. Всеки път ни води на някъде. А ние тук избираме да хванем пътя. Към нови места, хора и истории. Днес пътят, по който поемаме, ще ни отведе в село Могилица. Идвате ли и вие? Хайде, да хванем пътя. Село Могилица. Разположено на над 900 метра надморска височина, кацнало върху левия бряг на река Арда и на разстояние 25 км от град Смолян. Това малко селце крие в себе си вековна история, традиции и впечатляващи забележителности. Могилица е подходяща база за планински, селски, екологичен и пещерен туризъм. Днес ще отседнем в една от къщите за гости в селото, ще си поговорим с собственика на къщата, ще се срещнем и с кмета, ще посетим местното читалище, а също и уникалните агушеви конаци. И разбира се, ще ви разходим и с някои от най-впечатляващите места в района. И така, хващаме пътя. Пристигнахме в село Могилица късно вечерта, след дълъг път. Тук има няколко къщи за гости, но ние избрахме тази, която носи нещо повече от уют. Тя разказва история. История, предавана от стопаните й. Хора с корени и спомени, които оживяват в стените на този дом. Къща за гости Звездица. Посрещнаха ни топло, така както само в Родопите умеят. С богата трапеза и усмивка. Опитахме традиционни ястия. Пататник, ароматни гювечета, салата с фасул и, разбира се, сладък завършек с домашен десерт. Няма да ви разказваме колко беше вкусно. Този вкус просто трябва да се изпита. Вечерта прекарахме в увлекателен разговор с стопаните. А ето и какво научихме от тях. Аз се казвам Слав Сенов Башов. Родом съм от съседното село Бориково, но тук създадох семейство и живея тук от доста години в Могилица. Както виждате, тук направихме със съпругата си дом, в който в момента живееме. Значи тук планината се снишава и се получава един проход, естествен проход, който улеснява предвиждането на хора, както от тук към Беломорието, така и от Беломорието към България. И тук през този проход са минавали много войски. Има различни легенди, че когато са минавали войски, са ликвидирали населението. И най-вероятно това е било причината за първото обезлюдяване. И в Бориково, и другите села тук, допреди 30-40 години бяха пълни с народ. Кога и как е основано село Могилица? Чувал ли си нещо от старите хора? И Могилица, както казва, и другите населени места са били населени още от древността. Първите
населници, това са били траките. От племето Беси, а след това идват и Коилалети. Известно е, че Бесите са били много добри по отношение на обработката на метали. Или, както се казва съвременно, металургия. Преди около 80 години тук един местен човек от Могилица, когато се е орал нивата в местността Нивище, това на около 2 км северо-западно от Могилица, изведнъж работа му попада на някакви камъни. На него му е направило впечатление, че самите камъни са издълбани по някакъв такъв по-особен начин и човека не ги е захвърлил, а ги е турил в торбата и вечерта ги е докарал в Могилица, предал ги на властите. Съответно властите са ги пратили в Смолян и специалистите са се произнели, че това са матрици, казано по съвременния език, или по стар език кълъпи, в които траките са отливали бронз и са отливали сечива за обработка на почвата. 2000 години преди новата ера. И това идва да ни наведе на мисълта, че село Могилица е също едно ранно населено място. Не се знае обаче все още как се е наричало в по-раншния период, защото Могилица главно думата или наименованието произлиза от могили. И тук, където е разположено селото, има такива възвишения около селото, като могилки, и хората са се населили главно там. И затова оттам вероятно е дошло името Могилица. Би ли ни разказал повече за родовете в Могилица? В Могилица има един така по-известен род, това е родът Агушеви. Или по-специално е известен Агуш Ага, който е направил конака в село Могилица някъде след 1820 година. Той род е голям род. Много от наследниците са се пръснали из цяла България. Има в Русе, има в Пловдив, в Асеновград, в Смолян и на много други места. Иначе има и други по-малки родове, но аз не всички родове в Могилица съм проучвал и ги знам. Една от причината някои да дойдат да се населят тук е тази, че Агуш е бил голям земевладелец. Той е отглеждал и животни, главно овцевъдство, и е създал един вид работа на хората, и затова някои родове са дошли тук главно поради тази причина. Как се е развило селото през вековете? Какви професии и занаяти са били характерни за местните хора? Значи, основните занаяти, още от древността, това е металургията, примитивната металургия, но те е практикувано от малко хора, защото не всички са могли да владеят тази професия, но голямата, масовата, така да се каже, професия, това е било животновъдството и по-специално овцевъдството. Тук около Могилица има много гори и пасища, където хората са пашували животните през летния период, а пък през зимния период те не са имали възможност да събират зимнина, сено. Затова през зимния период те са изнасяли животните в посока юго-исток към Беломорието и главно
в района на Авдира, където има много пасища и зимно време животните са презимували там, а пролетта вече март месец са връщали обратно и тук фактически през лятото са използвали млекото, което са го издоявали от животните, от овцете главно. Това е било един от основните поминъци, а втори е дървообработването. Както ви казах, около Могилица има много гори, има даже и от преди много години и хората са използвали тези гори както за направа на жилища, за отопление и за стокова продукция. В 1937 година, например, в Могилица е направена първата дъскорезна фабрика, която е произвеждала дървен материал, главно дъски, гради и тези производи са се превозвали главно в южна посока към Беломорието. Ти си автор на 2 книги и работиш по трета. Какви моменти от историята и живота в Могилица са намерили място в твоето творчество? Какво те вдъхновява да пишеш за селото? Значи, в първата книга аз съм описал историята на едно предприятие, което е създадено в 1982 година. Това е завод 3, малко машиностроително предприятие. А във втората книга съм описал всички предприятия, които са създадени след 1932 година и са съществували до около 2000 година. В третата книга обаче съм се заел да проуча главно въпросите, свързани с образователните и духовни средища в Могилица. По този път са минали и апостолите Петър и Павел, когато са разпространявали християнството из нашите земи и на север от нас. Явно те са имали свои последователи, които в по-късен период построяват една от първите църкви в Могилица. А в по-късен период, разбира се, тук се открива и училище, светско училище. В 1919 година се открива първото светско училище в Могилица. Забелязахме, че голямата лъжица, която стои в центъра на селото, присъства на кориците на вашите книги. Каква е символиката? Сега и лъжицата, и мъклицата, майстора, който ги изработи, се казваше Минчо Минчов, те символизират творчеството, майсторлъка на хората. И тъй като са известни могилчени с този занаят, дърводелството и дървообработването, замисъла на този майстор е бил да се покаже, че действително хората са владеяли много добре дървообработването. Има ли легенда или мит, свързан с селото или с околността, който би искал да разкажеш? Когато се построила църквата в Арда, хората са събрали пари и са построили църквата. Обаче няма ли пари да направят камбанария, съответно да си закупят и камбана? Тогава някой е казал, че в Могилица един човек съхранява една камбана и в този род е предавана от поколение на поколение и тя е запазена още от времето, когато е разрушена църквата в Могилица. И когато ви казах, арденци са направили камбанарията, поискали от този човек да даде камбаната, да я закачат на арденската камбанария,
човека е предал камбаната, че я поставят на камбанарията с големи усилия, разбира се. И малко по-късен период, вероятно са закупили още една камбана, която да я върнат на могилчани, за дето са взели първата камбана. Могилчани тогава казали, когато дойде време ние да строиме камбана, ние ще си събереме пари, така че нека, щом искате, сложете се и втората камбана на камбанарията. И сега в момента в църквата в Арда има две камбани. В 1940 година могилчани решават да построят църква. И се закупува нова камбана за самата църква. Църквата обаче, втората църква, се е намирала от срещната страна на реката, срещу могилите. Какви са основните традиции, които жителите продължават да спазват и до днес? Те са свързани с основния занаят, основния поминък на хората тогава, животновъдството. Не всички хора в могилите и около могилите са имали много овце. Тези дребни животновъди, или както казваме ние, розовски кехае, те са правили следното. Хората са събирали на пролет в началото на месец май, края на месец април, началото на месец май. Тогава е имало такава традиция, когато съберат овцете на едно место, се е извършило презояване. Всеки стопанин презоявал овцете и в специални чашки се е измерало количеството на доено млеко. Този съд, с който се е мерало млекото, се е казало кутъл. Кутълче. И да речеме, кутълчето е било някъде от порядъка на 50 до 100 грама. Когато обаче ги презоят, овцете правят списък. Този, който има най-много овце, пръв взема млекото от всичките овце, обаче млекото вече му се измерва в по-голям съд. И фактически стопанина взема голямо количество млеко отведнъж. И същото го правят и сега. Значи преработването на млякото от по-древните стопанства е една традиция, която се спазва и когато първият път, когато съберат овцете на едно место, първото мляко го издояват от всички овце. Правят от него общо сирене или пък кисело мляко и се прави предой. Казват предояване на овцете, предой. Значи този предой се прави главно около 6 май и са правили такива събиране курбани. И всяка година и сега се е запазила тая традиция, като всеки стопанин според възможности и според желанието предоставя продукция. Идват и туристи тогава. Тази година, май каза, някъде около 1500 човека са минали през този курбан. Варили са, казват му, кешкек. Това е всъщност преди пшеницата да се сложи, се нарежда месото, както е така с костите, и образува отдолу един вид скара. Да не пада пшеницата на дъното да загори. И върху месото слагат вече пшеницата и от самото варене пшеницата поема част от мазнината и става много вкусна храна
Но тя се прави главно на този празник, нали, Предови, както се казва. От кога съществува вашата къща за гости и каква е нейната история? Ние, като всички хора, решихме да бягаме в града. И затова направихме вноска за апартамент. И дядо вика, що не вземете да си направите една къща в Могилица, на този парцел, за да не идва някой друг. И аз споделих с жената, тя отреагира, вика, няма да правим къща тук, ще вървим на Смолян. Обаче баща ѝ каза, вика, слушайте, вие хубаво сте решили, направили сте вноска в Смолян, ама софиянци ходят на 100 км и купуват парцели и правят ранчо. Вземете, що ви го дава старата, вземете този парцел и се напред правете мъничка къщичка, така като виличка. Решиме, и тъй като сме тук до Конака и намерих такъв план в този стил, стар родопски стил, и малко по малко почнахме с съпругата и едва в около дейната година започна да се говори много за туризма, за селкия за туризъм. И аз се фанах на тая идея и реши да правим къща за гости. Би ли ни казал малко повече за интериорните елементи и таваните в къщата? Когато направим къщата, в този момент започнах да реставрират Конака в Могилица. И тъй като видях, че те си запазват, нали, таваните, и става по-хубаво, че си ги запазват, отколкото да се развалят. И аз ги фанах най-напред да майсторите, които реставрираха онези тавани в това, те ми правяха, нали, таваните. Двамата братя, Милчо и Младен Рушанови, те ми направяха и този таван и другите два тавана. И те правяха и на други места има в селото. Други къщи са с такива тавани, дъщени тавани. Фактически малко продължихме традициите в този стил, нали, на ползване на дървото като елемент. Какво би препоръчал на посетителите да видят, да опитат или да преживеят, докато са тук? Да видят таваните, да опитат храната и да видят родопското гостоприемство. Така завърши първият ни ден в Могилица. С вкусна вечеря, топло гостоприемство и истории, които ни пренесеха назад във времето. Сутринта в Родопите започва бавно и спокойно. Закуската – традиционни за региона колаци, поднесени с домашно сладко и сирене. Беше истинско удоволствие. А гледката? Тя беше към едно от архитектурните съкровища на селото – Агушевите конаци, които ще посетим по-късно през деня. Но преди това ни предстои среща с кмета на селото. Поехме по краткия, но изпълнен с любопитство път към кметството. Готови да чуем още за Могилица.
Кметството се намира в самото сърце на село Могилица, точно на площада, където ще забележите една необичайна атракция. Втората по големина в света дървена лъжица. Тук ще се срещнем с кмета, който ще ни разкаже за живота в селото, развитието на туризма и богатството от забележителности, които Могилица и околността крият. Здравейте, казвам се Милко Кисьов и съм кмет на село Могилица и на още 12 села съм кмет тук в района, който отговарям. От Могилица съм си. Разкажи ни малко за селото, какво е населението му в момента, колко постоянни жители има. И в момента населението на село Могилица само е около 300 човека. Постоянните жители са около 200 и няколко човека, които си постоянно тук живеят. Ту идват, ту си отиват. Значи сега наскоро няколко човека си купиха къщи тук в Могилица. Дойдоха от София, от Хасково, от други градове и харесва им тук в Могилица. Как е развит туризма в региона? Всяка година хората се увеличават и ние тук от местните могилчани гледаме нещо, винаги всяка година нещо ново да се направи, за да може да се привлекат повече туристи и винаги като дойдат, защото идват по няколко пъти и всеки се надява да види нещо ново като дойде и затова и ние се стараем да поддържаме тези обекти, които имаме и да правим нови обекти, да може селото да се разкрасява и целта ни е да могат да се привлекат и младите да се върнат на село, ако е възможно, но това не зависи само от нас. Какво според теб непременно трябва да види всеки турист, който дойде в Могилица? За сега имаме около 21 обекта покрай района на Могилица, нашето село. Така че около 10 на дена могат да прекарат да ходят на различни места. Има много и такива туристически маршрути, пешеходни маршрути, примерно който иска да ходи, на такива, където не обича да се води с джипове, искат да ходят и маршрутът е така направен, зависи с какво време разполагат. Дали е късия маршрут, дали някои искат повече да ходят, примерно по 15-20 км. И маршрутът е така направен, че да могат да минават по бела, да има такива повече красиви гледки, панорамни гледки, да може да са доволни туристите. В района на Могилица най-известните тук са Агушевия конак, който се намира в центъра на селото, пещера Луховица, която и тя е много известна в България и тя е една от най-красивите пещери в България, най-богата на пещерни образования. Пещерата е осветена и вътре, който иска, може да влезе. Там си е с водач. Надарската пещера, Могилското кале, Бориковска пещера, панорамната площадка, Вишката, светилището, пещера Типецето, извора на река Арда, Ардин връх, връх Ком, това е едно тракийско светилище, това е Родопския Ком. Някои го събъркат в Стара планина Ком, това си е нашия Ком, Родопския. Кичестия бук, който се намира срещу връх Ком, това е едно вековно дърво, много голямо. Там е и находището на Родопския крем, това защитено цвете. Водопадите в село Киселчо, Кремене, църквата, гроба на Руфинка в село Попрелка,
античния път, който тръгва от Попрелката към село Черешово. Село Димово, там са пък карталовите присойки. Това е една много хубава пътека, която минава през Надарската пещера, през църквата и прави един кръг. Но това е за повече време. Водната пещера Голубовица, която се намира в началото на селото, там до пещера Лухловица. Местността Падала, която е защитена местност тук от срещу Могилица. И това е. Народното чисталище тук в България, с което много добре работиме и тия са много активни в пресъздаването на родопските обичаи. Много активно взимат участие и в такива напяване, надиграване. Имат си певчески клуб, клуб хоро също, които там си организират всяка събота, играят хора. Също така имаме лечебни извори тук в района, които помагат за, примерно, единия в Буката, там Дараков долу се казва местността. Този извор е за кожни болести. В село Варат, махала Варат, там вече там няма хора. Там пък има един извор, който заличава брадавици по ръце, където имат хората. На края на селото Могилица, там лъджата, тя пък е за очи, помага за очи. И слушал съм, тук преди Борико има един извор на пътя, той пък е бил за простата, помагал за простата. Така че ние тук сме един много интересен район. А има ли и други интересни занимания в Могилица? Има. Миналата година се направи една Родопска природна академия, които взеха участие много деца и от Сарда, и от Могилица, и от Смилян, и от Смолян се събраха. И децата им беше много интересно и научиха много неща и се надяват пак тази година пак да има такава Родопска академия, които да се занимават и да ги учат децата на дисциплина и на някои неща, които ще им потребват в живота. Родопската природна академия е уникална възможност за децата да се потопят в традициите и културата на Родопите и България. Академията предлага на младите участници не само приключения, но и знания, които ще запомнят за винаги. Можете да се запознаете с повече подробности в нашия специален клип, който ще качим в канала си с името Родопска природна академия. В селото има ли си официален празник? По принцип нашето село правиме Курбан пролетта след Гергьов ден. Това е по един родопски обичай предой, но датата не е фиксирана окончателно да е точно примерно на 15 май. Там се варира няколко дена. Съобразяваме се и с времето, защото по принцип се събират много хора и там се предлага на наша кухня така по-специфична, казва се кешкек, се предлага, което си е малко трудоемко за направи това ястие, защото той се вари цяла вечер. Се пази и се прави в казани, после има си там една технология, която си е по-специфична тук за нашия район и го предлагаме ние. Но точната дата нямаме така точна дата. Ние го обявяваме примерно един месец преди празника, където се разлепват плакати по селата и се обявява и във Фейсбук. Със сигурност се пада след 6 май. Да, по-към края на май, началото на юни, там някъде. Каква е символиката на лъжицата в центъра на селото? Ами, по принцип тая лъжица стана, доколкото аз знам,
покойния Минчо Минчев. Той направи първата лъжица и бъклица. Това станало заради един бас, че фанал се на бас, че ще направи най-голямата лъжица. И я направи човека, но там с няколко сантиметра не му достигнал да влезне в рекордите на Гинес. И като се постави тая лъжица тук, и тя си стана като забележителност на Могилица, защото който дойде турист, най-напред минава през лъжицата се снима, защото няма друга така голяма лъжица в България, поне аз не съм чувал. Какво искаш да кажеш на хората, които ни гледат? Може да им кажа да хващат пътя, да идват в Могилица, където ще си прекарат много добре уикендите и ще са доволни и да заповядат. След разговора с кмета се отправяме към следващата ни спирка. Народно читалище България 1937. Намира се точно срещу кметството и е сърцето на културния живот в селото. Тук, сред книги, истории и ръчно изработени произведения, традициите оживяват, а местните хора пазят и предават знанието за миналото и настоящето на Могилица. Читалището пази духът на местната култура и творчество. Още преди да прекрачим прага на библиотеката, която в момента разполага с над 6000 тома книги, попадаме на стената, посветена на местните писатели, чието творби оживяват пред очите ни. Нагоре по стълбите пък ни посрещат произведения, сътворени от работилнички с участието на деца. Пана, изработени от природни материали и вълна. А ако искате да проследите самия път на вълната, от суровата материя до изящното изкуство, тук, в галерията, ще откриете вдъхновяваща беседа, която ще ви разкрие всичко за този древен занаят. След вдъхновяващата ни среща в читалището, беше време да се отправим към една от най-емблематичните забележителности на Могилица – Агушевите конаци. Този архитектурен шедьовър ни пренася назад във времето, разкривайки ни историите на едно от най-влиятелните семейства в региона. Стъпвайки във вътрешния двор, усещането за величие и тайни от миналото ни обгръща. А за да научим повече, се срещнахме с местен гид, който ни разказва за това уникално място. Намираме се в единствения запазен късно средновековен замък в Родопите – Агушевите конаци. Той е най-голям такъв на Балканския полуостров, построен е от Салих Агуш, предприятчив българин, търговец, който идва от село Райково, днес квартал на Смолян, и решава да построи нещо като резиденция за себе си и тримата си сина. Резиденцията е обширна върху площ от 3266 квадратни метра или близо 3 декара и половина застроени площи. Състои се от две основни жилищни сгради, отделна ратайска част и стопански постройки. Също така има 3 вътрешни двора, всеки двор със собствен кладенец. Кладенците са все още действащи, защото в тях има вода. Къщата има 221 прозореца, 86 врати и 24 комина, като в един комин може да има до 4 огнища. Интересен е факта, че 2 комина, като този тук,
има в България. Семейството се е занимавало с земеделие, скотовъдство и търговия. Основен поминък е скотовъдството. Отглеждали са между 12 и 15 хиляди броя овце. Овцете пасяли в село близо до нас, село Черешово. Там са се намирали и летните конаци на семейството. Лятото стадата пасели там, зимата били закарвани на Беломорието. Знаете, Родопите се славим с тежки зими. На Беломорието зимата е мека, имало пасища. Това обуславя предвижването на стадата. 6 поколения агушеви израстват в тази къща до 1949 година. Сега е частен музей на фамилията. Две са къщите, големия и малкия конак. Ние ще разгледаме големия конак. Тук са мазетата. Характерно за региона е било правенето на мяхово сирене. Именно него съхранявали в мазетата в къщата. Минаваме към жилищната част от къщата. Къщата е на две нива, функционална част, долната част и горната, която е представителна. Това е спомена за черешовските чифлици или летните конаци на Агушеви. Изложба предоставена ни от Красимир Ризов, смолянски художник. Тук е втория двор. Основен е бил той и северната порта. И там се осъществявало движението от и към къщата. Тук е имало още една пещ, която е била разрушена по време на реставрацията на къщата. Това е лицето, а зад стената е имало огромна пещ. Това е избено помещение, съхранявали са брашното, тъй като тук се е пекал хляба също. И така можело да се съхрани брашното, с което са месили съответно в нощвите хляба. Майсторите, правили таваните тук, са възпитаници на Котленската школа. И това, което ще видите по стаите, са комбинация от орех и череша материал. И се е постигнало такъв красив ефект. Много хора се удивяват на факта, че толкова обширно помещение може да е подпряно само с толкова малко греди и една носеща стена. Това е изключително майсторство според хора, учили за архитекти и такива. Как може толкова малко подпори да държат толкова тежък покрив? Знаете, че тикления покрив е на тонове, той не е килограм и два, той е вече 20 тона минимум.
Строена е къщата в продължение на 23 години. Салих Агуш е искал къщата така да изглежда, че като я погледнеш от другата страна на реката или пък долу от пътя покрай реката, тя да изглежда на 3 нива. Затова и малкия конак е долу и големия е горе, и като се погледне оттам стената, малкия конак, големия конак стават 3 нива на Салих Агуш. Лицето на конаците са южната част и източната. Източната се води за архитектурно чудо, защото там са събрани 5 архитектурни елемента, именно кула, 2 еркера и порти. Посещението на Агушевите конаци е истинско пътуване във времето. Всяка стая, всеки детайл носи история. В съзнанието изникват хиляди въпроси, за които ще получите отговор от вашия гид. Като например, какво се е случвало в тази стая? Какво е това? Какво се крие за тези капаци? Това съветваме да разберете на място. Село Могилица, разположено в Западни Родопи, запазило традиции и гостоприемен родопски дух. Връзка между минало и настояще. Отговарящо на нуждите на всеки посетител. Даващо от себе си гледки, уют и истории, които остават дълго в сърцето. Село Могилица, малко кътче от Родопите. Хванете пътя натам. А къде ли ще ни отведе пътя в следващия епизод на Да хванем пътя? Споделете своите предположения и предложения за следващи дестинации в коментарите. Всеки път ни води на някъде. А ние тук избрахме да хванем пътя към нови места, хора и истории. Благодарим, че пътувахте с нас.